Здравейте! Костадинов съм от Сглобяеми къщи и сгради Косе дом. Днес се прехвърляме в една китна къщичка, която се намира на 2 км от град Самоков, село Драгошиново. Къщата е с обща площ 144 квадрата, от които 27 квадратни метра е верандата. Заповядайте да покажа. Къща е направена от метална конструкция през панел, която е най-често използваната при нас за сглобяемите къщи. Започваме с едно предверие, което е входа към самата къща. Вляво от нея е изградено местото, което е за склад, за дърва и така наречените складови площи. Така, влизаме към основната част на къщата. Това е входната врата. Сега ще отворим. Ето тук. Заповядайте. Така, първата част, която виждаме, вляво е измислено за складово помещение и евентуално предвидено за дрешник. Втората, веднага от вратата в дясно, първата част, това е пералното с сушилня. Перална с сушилня, като е направено затворено с този гардероб, плъзгащи врати, а от другата страна е килер, като тук се намира едно много приятно нещо, наречено проточен бойлер, който захранва цялата къща. Височината на стените тук е 2,50 стандартни стени, съответно когато се сложат настилки и гипсокартон, който отгоре остава чиста площ, за маски остава чиста площ до 2,40. При клиенти, които искат по-голяма височина, да кажа пак, че имаме стени, които са 2,80 или 3 метра. След тази част на коридора започва първата част от коридора. Това са спалните и основният дрешник за спалните. Това е дрешника. Дрешника, който е с обща площ 7 квадратни метра. След дрешника, това е първата спалня. Приятно китно направено всичко и много важно нещо, което е хубаво да се покаже, самото ето това, което се вижда тук, това е част от отоплението на къщата, ще покажа после в хола как е измислено, по какъв начин, но всъщност всички стаи, коридор, ето там горе, ако може да се снима, баня, всичко се отоплява от една камина с водна риза. Така, това е другата спалня, в онази част е изнесено, където е куфър, гардеробчето и отдолу всъщност е местото, където топлият въздух. Така, от коридора, като се тръгне в дясно, преминаваме към, преди да влезем в основната голяма стая, която е хол с кухня, е банята. Банята също има такъв отоплител, който е отгоре. С душ кабината, с тоалетната, с хубавата мивка и с модерен дизайн, плочки и теракот. Влизаме в голямата площ, която е направена за хол с кухня. Тук ще ми направи впечатление съвсем модерен дизайн на кухня, с осветление навсякъде, с хубави шкафове, които се отварят двойно. Съвсем по съвременните изисквания на всяка една домакиня. Масата, ето масата е от естествено дърво направена, специална поръчка е пак за самите клиенти. Холовата гарнитура, голяма хола да може да си с големия телевизор и ето и основната камина. Камината, която всъщност от това, което се вижда, оттам минават всичките въздуховоди, да ги нареча, които отопляват цялата къща. Така, това е всъщност, ако може и тавана да се покаже, много пъти ми задават въпроса какво се случва на 2,50 стени, когато сложиш такъв тип таван, леко да го сложиш. Да, всъщност, като сложиш замазка, подови настилки и таван, височината остава 2,40, а в случая тук вече отиваме на 2,30. Тоест, ако не му е приятно тази височина на някой, просто може да си поръча стени, които са 2,80 или 3 метра и ще бъде още по-високо. Така,
Да преминем към... това е всъщност частта хол с кухня. Следва верандата, където ще видите и собствениците на този прекрасен дом. Отстрани не е лошо да се покаже и коминното тяло как е измислено, защото има много въпроси свързани с коминното тяло. Така, ето това са гордите собственици на този дом. Прекрасен. Той е Адаш Костадин се казва. Нина е съпругата. Сега ще дойдем при вас да седнем и да обсъдим, преди това исках да покажа комина, защото е много добре направено, че не се иззида с огнеопорните тухли, а по този начин с хромникеловия иноксов комин. Ето, вътре целият е с изолация и всъщност няма нужда да зидаш огнеопорни тухли, да изнасяш нагоре. Така, това е дома, който е 144 квадрата, от които 27 квадрата са веранда. Беше ми приятно, бъдете здрави, всичко добро!